Здравейте! В най-сакралния месец за България сме. Месецът, в който е роден идеологът на българската революция Георги Стойков Раковски и е избухнало априлското въстание. Месец, който природата се буди и разцъфва, също както се е будил и разцъфнал българския дух преди 142 години. Няма случайности в Вселената, няма случайности и в историята. Всяко нещо е следствие на нещо друго. За априлското въстание и неговото кърваво потушаване ще говорим днес с професор Пламен Митев от Софийския университет. Здравейте! Здравейте! Вие сте чест гост на нашето предаване, но мислехме, че тази тема отново е абсолютно за вас, априлското въстание. Благодаря за поканата. Да започнем така. Каква е политическата ситуация през 1876 година тук на Балканите? Ако трябва най-кратко да я опиша, обстановката е много динамична и бързо променяща се, но от гледна точка на интересите на подвластните християнски народи, обстановката е много благоприятна за организиране на въоръжени действия с оглед отхвърляне на чуждото политическо господство. И можем само да се гордеем с тези наши предци, които са осъзнавали тази възможност и са направили всичко, което зависи от тях, за да организират поредното, най-мащабното, най-значимото, най-многобройното като участие българско въстание, прословутото априлско въстание, като подготовката започва още от есента на 1875 година, защото тази обстановка всъщност е свързана първоначално с бунтовете в Херцеговина и Босна, избухнали през пролета на 1875 година. Последвалият опит за въстание от септември 1975 година в Старозагорско и в някои други райони от българските земи, но без успех. И това, което се случва в началото на 1876 година е задкулисната борба между великите сили да вземат надмощие в големия спор за съдбата на Османската империя. И тук има още един така штрих, който не трябва да се забравя. Това е опита на Сърбия и на Черна гора да се възползват от ситуацията, действайки зад кулисно също, зад гърба и на Русия, и на Австро-Унгария, но в същото време много последователно да сключат един договор за съвместни действия срещу Османската империя. Всичко това рефлектира върху действията на българската емиграция. Добре, как се създава този, как се създава идеята за тези революционни окръзи? Кои са техните водачи? На колко революционни окръга се разделя България? Въпросът изглежда лесен. Защото сме свикнали още от ученическите си години в учебниците. Да, ние имаме някакво учебникарско мислене по отношение за четири окръга, че били уж и пет, но пети Софийски не функционирал. Но в интерес на истината, последните години се появяват нови документи, които ни дават основания да преосмислим някои от досегашните постановки. Принципно идеята за революционните окръзи възниква още през 1875 година лятото, когато започва подготовката за неуспешният опит за въстание, наречено от нашата историография Старозагорско въстание. Не трябва въстание. Ли да започнем от Раковски още? Раковски има такава идея за формиране на някакви райони, в които да се подготвя предварително въстанието. После Левски през лятото на 1872 година, създавайки прословутите окръжни центрове, също залага на идеята територията на страната да бъде разпределена по някакви райони, където по-лесно може да се осъществи пропагандата и военно-техническата подготовка. После след смъртта на Васил Левски през пролета на 1873 година има един опит за въстание, който е само като замисъл. Начело на този опит в българските земи стои Атанас Узунов, който е наследника на Васил Левски. И в едно негово писмо до революционната емиграция виждаме отново идеята за разпределяне на територията по окръзи, където да мине по-лесно подготовката. Но за първи път реално осъществяване на тази идея на практика наблюдаваме през лятото на 1875 година, когато Български революционен комитет изпраща апостоли за около 10 района, които не съвпадат с районите, създадени вече от гюрийските апостоли. А иначе самите гюрийски апостоли, които заседават след 11-12 ноември 1875 година в Гюргево, твърди се в някои от спомените, че разделят територията на страната на пет революционни окръга. Първи Търновски, втори Сливенски, трети Врачански, четвърти Пловдивски или Панагюрски и пети Софийски. Като за пети Софийски се приема, че на практика не е функционирал, тъй като определение за него апостол Никола Славков е арестуван много бързо след неговото преминаване. Аз ви предлагам сега да се потопим в атмосферата на един възрожденски град от тази епоха. Моля.
Аз ви прекъснах, господин професор, но нека да кажем кои са предводителите на тези окръзи. За Търновски окръг отговаря Стефан Стамболов, Георги Измерлиев и Христо Караминков. За Втори Сливенски окръг Иларион Драгостинов, Георги Обретенов. Първоначално е имало идея да бъдат включени други местни хора, като Георги Икономов, но възниква опасност той да бъде арестуван, разпознат от властите. Затова Стоил Войвода играе ролята така на помощник на Иларион Драгостинов в Втори революционен окръг. Врачански окръг е поверен на Стоян Заимов и тук вече има спорове относно помощниците на Стоян Заимов. Дали са Никола Обретенов и Георги Апостолов или Иваница Данчев, който е трябвало да играе подобна роля. Що се отнася до четвъртия революционен окръг, ръководството е поверено на Панел Дволов и на Георги Бенковски. Там нещата са най-ясни, като че там нещата са най-ясни, защото разполагаме с много документи, но тук, примерно, има нещо ново, което би било любопитно за вашите зрители. Много изследователи доскоро твърдяха, че гюрските апостоли определят Панел Дволов за главен апостол в района на Панагюрско, Пловдивско и Панагюрско. Бенковски и Тодор Каблешков, после Георги Икономов, стават негови помощници. Но един колега откри пълномощното на Панел Дволов, което се съхранява в Шуменския музей на Панел Дволов, и от това пълномощно се вижда, че всъщност няма разлика в пълномощията, които са възложени. Той е издаден от БРЦК. То БРЦК по това време вече няма, от самите гюрски апостоли, да, които са събрали, тъй като по това време няма нито един революционен комитет с ранг на централен комитет в Букурещ. Той се е разпаднал след последното общо събрание от 1 октомври 1875 година. И в това любопитното е, че гюрските апостоли упълномощават апостолското събрание, така е наречено това заседание на апостолите, упълномощава Панайот Волов и Георги Бенковски да подготвят въстанието в Западна Тракия. От което разбираме, че всъщност няма тая номерация 1, 2, 3, 4 окръг, а имаме разделение на територията на България точно на източна, западна, северозападна, нещо, което Васил Левски още искал да направи. Добре, да, откъде идва това подвеждане в историографията? От Захари Стоянов ли? Не само от Захари Стоянов, от спомените, които стават много така стабилен източник в кавички като информация. Всъщност почти никой от помощниците не е оцелял след освобождението и някак си създава този мит, че имало главни апостоли и помощник апостоли. От това пълномощно се вижда, че Бенковски и Волов имат равностойни пълномощия и двамата по еднакъв начин отговарят, имат еднакви права, еднакви задължения. Се опитваше да се омаловажи ролята на Бенковски. Ето всъщност се оказва, че Бенковски всъщност има равни пълномощия. Добре, на какво се дължи славата на четвърти в кавички революционен комитет, на това, че е толкова добре представен от записките на Захари Стоянов, Вазов? Това е едното обяснение, но всъщност славата на този окръг се дължи на
самия ход на въстанието, защото това е у нас и част от българските земи, където наблюдаваме най-масово въстание. Там имаме действително въстание по села, които се дигат изцяло. Всички българи, независимо от това дали са богати или бедни, дали са селени, търговци, занаячи или манифактуристи, всички се включват активно. И така масовост на въстанието няма в другите окръги. С малко изключение в първи революционен окръг, където имаме подобни действия в района на севлиевските села, Ново село, Кръвеник, Батошево. Но самия Стамболов се скрива в лузята. Да, но сега това си проблеми, свързани с неговите лични качества. Той в нито едно въстание на практика не се включва на предната линия, което служи за обвинение след освобождението от него и противници. Много е интересно. Намираме като че ли корените на българския пиар по време на априлското въстание. Разкажете малко повече. Всъщност идеята за една много добре обмислена пропагандна дейност, която е насочена в две посоки. От една страна пропаганда сред местното население, което да се ангажира с активно участие в бъдещето въстание. От друга страна една подготовка на общественото мнение зад граница, в Европа, в Влашко, Молдова, в Сърбия, в Черна гора и в западните страни. И в тази посока, разбира се, класическият пример, който винаги можем да даваме, е с действията на Христо Ботев и на неговата чета. Завладявайки парахода Радецки, първото нещо, което прави Христо Ботев, е да изпратят телеграми до най-важните, най-четените, най-популярните европейски вестници, с които телеграми да се обясни смисъла на това, което правят българските четници. Това е един страхотен подход, който го нямаме в предходните въоръжени действия на българската емиграция. И този подход води до популяризирането на българската кауза. Така че наистина тук пиар дейците на нашето освобождение са много успешни. На образованието от тази епоха, на възраждането, на какво? На един много добре премерен, обмислен предварителен план, от който са отчетени всички добри и лоши страни от предходните опити за въстание. Провала на въстанието в септември 1875 година служи като един страхотен урок за всички тези гюрски апостоли, включително и за Христо Ботев, който не участва пряко в заседанията, но той взима за себе си, нали, собствен урок си извлича от това, което се е случило, и той залага тъкмо на тези медийни изяви, които ще дадат ефект в перспектива за решаване на българския политически въпрос. Кои са най-харизматичните лидери на четвърти революционен окръг? Разбира се, Бенковски е безспорният лидер и това се вижда от това, което се случва на събранието в Оборище, когато тези обикновени български депутати, да ги наречем условно, ако приемем, че това събрание е първото народно събрание в нашата нова история, гласуват всички единодушно Бенковски да застане начало на цялата организация на въстанието. Те го излъчат като свой безспорен лидер и това до голяма степен се дължи на неговата лична харизма. На това, че той може ясно, когато каже нещо, да даде ясна директива как да се свърши и какво трябва да се свърши. България не има нужда от такива лидери в този момент. 4 столетия и половина той е лишен от собствен елит. И изведнъж вижда, разпознава в лицето на Бенковски, на Волов, на Каблешков своите водачи. Своите апостоли. Своите апостоли истински, които могат, нали, да го поведат към тяхната Голгота. И това е смисъла на борбата. Защото апостол значи пратеник на Бога. Точно така. И те за това водят народа. Добре, да поразсъждаваме малко така. В историята няма ако, но въпреки всичко, ако Бенковски беше надживял своето време, каква щеше да бъде неговата съдба според вас? Щеше ли да остане героя на априлското въстание? Опасявам се, че след освобожденските политически страсти, свързани с това злободневие, което и днес ни заобикаля, за съжаление, щяха да го смачкат и той щеше да изгуби от този авторитет, от тази харизма, с която успява да спечели лидерското си място. Нямаше да успее да се пребори с лакти между уния по-пъргави от него, които вземаха политическата сцена след освобождението. Тоест, както винаги, революцията изяла своите деца. За съжаление. Добре, наивни ли са очакванията на хората от това време за смисъла на това въстание? Наивно ли са се хвърлили в това въстание? Според мен, заложили подобна, с живот, имот, всичко. Подобна трактовка е безсмислена. Тя е несериозна, ненаучна. Защото ние виждаме точно на територията на така наречения четвърти окръг, как богати българи
зарязват дюкяните, търговията, бизнеса си и се хвърлят във въстанието. Да, обяснете го, защото в днешните времена на абсолютен нихилизъм това е неразбираемо. Ами, защото те са осъзнавали, че тази чужда държава не може да им осигури това, което би могло да им позволи да развиват свободно своя бизнес, своята търговия, своя занаят, своята манифактурна или фабрична дейност. Интелектуалният труд, нали, не може да бъде оценен от тази чужда политическа власт по начина, по който една интелигенция иска да получи оценка. Тоест, богатите, знаещите, можещите българи, образованите българи виждат 75-76 година наистина необходимостта тази власт да бъде сменена, да се създадем собствена държава, в която ние да решаваме какво да правим и как да го правим. Това ги кара да захвърлят всичко, да грабнат оръжието и да заложат главите си пред олтара на свободата. В последно време няколко теми се наложиха като дискусиони в българското общество. Една от тях е Батак и погрома на Априлското въстание. Предлагам ви да чуем разказ не от първо лице, но експерт, който конкретно се занимава с тази тема и наблюдава реакцията на българите, директорката на музея в Батак. На 30 април Батак осъмва обграден от 8000 башибозушка армия, начало с Ахмед Барутанлията от Доспат. Навсякъде по височините край селището пищят зурни и тягостно думкат тъпани и този обръч започва да се стеснява. Ще кажа няколко думи за населението на Батак по онова време. Тогава селището е наброявало около 6-7 хиляди души, от които 1000-1200 са били мъже годни да носят оръжие и да се сражават всъщност, да се бият. Водачът на въстанието решава, че 1200 срещу 8000 няма как да се изправят срещу тях и предлага на хората да разчупят този обръч и да се изнесат по-високо в планината. За жалост, около 800 души само го последват и успяват. Останалите решават да стоят тук и да пазят домовете и семействата си. Обръчът постепенно се стеснява, башибозукът пали всичко по пътя си и граби, докато стига центъра на селото и църквата Света Неделя и училището. В училището изгарят около 200 млади момичета заедно с техните учители, за които по-късно патриарха на българската литература Иван Вазов ще каже: и школото наше чичо изгоря, и девойки 200 станаха на въглен. Всяка педя земя в Батак е напоена с човешка кръв. Няма сведения за хора, които са приели исляма, батачни, които са приели исляма, но жестокостта на башибозукът стига до такава степен, че разпаряли коремите на бременни жени и убивали неродените им бебета. А хората се защитавали кой с каквото намери, буквално с дървения кръст, с камъка, с Библията. На 5 май селището осъмва сринато и опожарено. Навсякъде има купища трупове. И всъщност башибозукът извършва страшен погром тук в Батак. Следващите няколко месеца никой не идва в селището. Завръщат се само тези, които са били избягали. Имаме сведения и за деца, оцелели под купищата трупове. И започват лека по лека да възстановяват своята покъшнина. През онази пролет батачани не засяват нивите си, прижалват домовете си, семействата си, челядта си и накрая себе си пред олтара на Отечеството. Професор Митев, има ли нещо новооткрито около тази драма, тези ужасни събития в Батак? Новооткрито не, но и онова, с което разполагаме към момента, е достатъчно, за да може да се потвърди казаното от колегата историк. Защото свидетелствата на Международната анкетна комисия и особено репортажите на Магга Хан са достатъчно категорични като доказателство за преживяното от Батак. Добре, това не е ли достатъчно, за да затвори устата на хората, които казват, че Батак е митологема на Вазов, че е преекспонирана драмата, че Батак е мит? Аз мисля, че тук се получи преди години всъщност едно разминаване между намеренията на участниците в един научен проект, които искаха да проследят как във времето, чрез изкуството, се засилват или се умаловажават някои спомени. Всъщност
се получи обратния ефект от този проект. Едва ли не се стигна до отричане на реалната история, което наистина засяга паметта на хиляди българи, които са свързани с тези събития. И аз не знам дали има нормален българин, който може да приеме подобни твърдения, че случилото се в Батак е измислица. В случая трябва да вярваме и на Българската православна църква, която канонизира батачани. Да, абсолютно. Това е едно доказателство за отношението. Предлагам да чуем още един разказ, този път за Перущица. Баши Бузука, който е тук преди това, когато избухва и априлското въстание, праща лъжливо послание в Пловдив, че тук в Перущица има предимно сърби, московци, черногорци. Тоест те искат подкрепление. И на 29 април идва и редовна турска войска. По заповед на командира на въстанието в Перущица, даскал Петър Бонев, всичкото множество идва тук, в църквата Свети Архангел Михаил, която се намираме в момента. По данни на историка Иван Петров Кепов, тук са били 600 души. Аз не напразно казвам, че са били натъпкани, защото пак по данни на оцелелия априлец Георги Натев, след като някой бива паднат, т.е. убит от куршум, нямало е място къде да падне. Затова казвам, че са били натъпкани. Баши Бузука, освен това, полива дървините, т.е. прозорците и врати с газ и ги подпалва, за да може да се добере до въстаниците. Преобладаващото население до към този момент е било предимно жени, деца и старци и вече малко на брой мъже-въстаници. След тази многобройна атака, тези три дена, от топовете, от огнестрелните оръжия и от поливането на дървините с газ, всъщност се случва и последното събитие тук в Перущица, което всъщност да сложи и погрома на априлското въстание. Това е всъщност срутването на масивния каменен покрив на църквата Свети Архангел Михаил. Много от въстаниците са убити предимно от срутването на покрива. Тогава тук в църквата се чуват възгласи, дали пък да не се предадем. От тук се решават трима старци парламентьори и отиват на връх Власевица. Това е идвайки от Пловдив. В ляво сте видели един голям бял монумент. До него има един по-малък бял монумент. Там е всъщност и лобното място на трима старци парламентьори. Те отиват там, тези трима старци, за да преговарят с един от предводителите на Баши Бузука. Адил ага. То именно той е най-освирепелия, именно той е най-кръвожадния, именно той прави сеч навред из Перущица. Той казва, Адил ага, казва на тримата старци парламентьори да се върнат тук в църквата и да предадат, да кажат на въстаниците, които са били оцелели, да предадат своите оръжия. Тоест, с една дума, въстанието си потушава. На обратния път за насам, пак по заповед на Адил ага, тримата старци парламентьори са нападнати в гръб и убити от засада. Първи, разбира се, кървавата саможертва или кървавата сватба, както е известно тук в Перущица, априлското въстание, прави не друг, а нашеница Спас Гинов. Той започва първи кървавата саможертва. Той убива 5 от 6 си деца. Бременната си съпруга Гюрга, тогава е била 32 годишна, първа хубавица на Перущица. Убива 2 свои посестрими. И после убива себе си. Само и само, за да не попадне в ръцете на врага и за да не предаде своята вяра, респективно и своето отечество. След него кървавата саможертва подемат още 32 доблестни мъже. Това са Калоф Ерспасов, Гочо Мишев, Иван Хаджитилев, по-известният за всички нас, Николчо или Кочо Чистименски е един от последните. Професор Митев, вървим към финал. Разказите са много драматични. Припомняме на нашите зрители драмата на Батак и Перущица. Добре, в края на нашия разговор, робство или присъствие, какво е? Аз мисля, че този спор отдавна беше приключен, защото да се използва понятието присъствие за онова, което са преживяли българите в продължение на 500 години, е безумие. То не отговаря на никакви научни критерии и изисквания. Правилният от научна гледна точка термин е
политическо господство, политическо владичество, защото и робството в онзи смисъл, в който ние го използваме в историческата наука, не може да бъде приложен повсеместно за съдбата на българите през тези 500 години, тъй като българите все пак са имали свой имот, свои възможности, нали, за развитие на търговия, на занаяти и така нататък. Докато ако те бяха истински роби в класическия смисъл на думата, това би било немислимо. Но от духовна гледна точка, така както нашите предци са го чувствали, те са чувствали роби на една чужда държава. За мен най-точният термин е иго. И духовно по отношение на Вселенската патриаршия, и политическо по отношение на високата партия на Османската империя. Тоест за едно мирно съвместно съществуване в границите на Османската империя просто не може да се говори. И това е един научен абсурд за ситуацията, която е съществувала в Османската империя. Между другото, ние виждаме сходна ситуация днес в уния зони, които бяха територия на прословутия Идил, или там, където фундаменталистите се опитват да възстановят своите представи, за да реализират своите представи за една мюсюлманска държава по начина, по който те я виждат от Корана или от Ширията. В Османската империя има така наречения комшулук. В мирно време, нали, съседи, българи и турци, и християни, и мюсюлмани са живеели нормално и са си помагали. Това е факт. Но в екстремални условия винаги мюсюлманският фанатизъм е взимал връх и християните са били длъжни да се съпротивяват с каквото могат, за да си опазят и вярата, и живота. А както казах и в нормалния 19 век, когато цял свят върви напред, българина вижда пречка в оставането си в Османската империя. Той иска нещо нормално, свобода, своя държава. Нещо, което не може да се постигне без борба. Естествено, че тази борба ще срещне съпротива от страна на... И като добавим азиатския фанатизъм и жестокост, имаме резултатите Батак и Перущица. Благодаря ви безкрайно за този разговор. Вие имате запазено място в нашето предаване. Благодаря ви. Това беше всичко от екипа на Штрихи от миналото. Бъдете с нас и следващия вторник. Лека вечер от мен, Силвия Сиракова-Гвозден.